Здравейте, уважаеми зрители! В този брой на фолклорна трапеза всички сценични изпълнения ще бъдат тематично свързани. Какво означава това? Означава, че днес подборът на фолклорни изпълнения обхваща само тези, в чието заглавия, текстове или сюжет става дума за храната, храненето или дейностите, с които старите българи са изкарвали прехраната си. Ще отделим специално време и за песни, в които се пее за някои от най-разпространените билки в България. И така, след като уточнихме идеята на този епизод на фолклорна трапеза, сега е време и за музикалния ни старт. Разбира се, започваме с песен по темата ни днес. Ела, Янке, да повечераме! Ела, Янке! След първата песен за днес в изпълнение на група за автентичен фолклор Веселие от Самоковското село Марица, сега е време за няколко песни, в които ще се пее за трудовата дейност на българина, свързана с осигуряването на прехраната. Следва да чуем песента «Орал дедо». Thank you.
След песента Орал Дедо, фолклорна трапеза продължава с още една песен, свързана с трудовите дейности на старите българи. Следва Станка Есено Сбирала от репертуара на фолклорна певческа група Виноградец. Чуйте! Обещах ви малка поредица от песни, свързани с полския труд на българите. И в следващите минути може да се каже, че оставаме на нивата. Този път, за да я оженим, следва автентична жатварска песен от Кит на Тракия. На врага.
молі. Боже, дідніянка, арапіси, Богу молі. Боже, за старите български стопани жътвата е била най-тежкото, но и най-радостното време от земеделската година. Ето защо днес ще чуем още една песен на жътварска тема. От изпуснато слънце изгарят ръцете ти. Прегърни ме за с Богом и тръгвай. По жътва се връщат, когато се мръкне. Тогава светулките лепнат по пръстите и сърпът удъква на нивата, а в стърнище забодени птиците допушилото чакат да съмне. Нека под мен жарава да гори, тръгвам аз със здравец към те. Устата ти не целувай преди да се стъмни. По жътва лумват пожари сред снопите, тогава змите се впиват в корена и пръскат отрова безсилие. Стърнище забодени птиците допушилото чакат да съмне. Нека под мен жарава да гори, тръгвам аз със здравец към те. Изпълненията на жътварска тема, сега
Съвсем естествено преминаваме към замесването на хляб. Него ще представим с народния обичай замески, сценично пресъздаден от групата за изворен фолклор към Народно читалище Пробуда 1910, село Странско, община Димитровград и заснет от екипа ни по време на 12-то издание на Световния шампионат по фолклор. Ръководител на състава е госпожа Славка Генова, която ще видим първо в интервю, а след това и на сцената. Добра среща в град Поморие. Първо да се представите. Представяхме женската фолклорна група от село Странско с народни песни и групата за обичаи и индивидуално изпълнение на Донна Мария. А коя е младата дама във вас? Младата дама е моята внучка Десислава Веля. На колко годинки си? Пет. От къде си? От града. От кой град? От Димитровград. Каква роля имаш в обичая? Какво прави по време на обичая? Какво правеше? С Пепа какво правихте? Месихте тестото? Месихме тестото. А вкъщи помагаш ли да месят тестото? Да. Да. Браво на теб. Нека да разкажете историята на групата. Кога е създадена? Какви са традициите при вас? Историята, ами аз съм от доста години, от 40 години вече съм ръководител на групата. Всяка година се сменят, нали? Тук преди две години причини пандемията бяхме прекъснали, но тази година пак тръгнахме с групата. По-малък състав е вече. Традициите и обичаите показахме за сватбата от четвъртъка. Също така разиграваме и прякора. Бабен ден имаме. Имаме сирни заговези на чавгите и други такива традиционни празници, които, нали, имаме в Странско. Специално за този обичай, който видяхме тук на сцената в град Поморие, замески, защо се нарича така? Кога се прави? Ами, нарича се замески, защото в четвъртък се замесват питки, които се носят на кумове, бубалъци и на сватите, 4 броя. А от женска страна се меси само една пита. Ако булката е от друго село, прявърника Девера, затова изпяхме песента Брекоечо, мой прокопоечо, защото там се говори за прявърника, който отива да носи питата, ако е на друго село булката. Носят се след обед, меси се питата, слагат се две царевички за варение, за да набъват, нали, да се раждат повече деца и бъкличка с вино. От страна на бобълък или кум, където се занесе замеската, връщат по една парченце, гущават зълвите и ги даряват с парички и връщат мисаля с парченце от питата, като пращат две царевички покливи, понеже за сватбата трябват много пуканки. За прякора, нали, за къняските. Къняските е друго. Те се дават в неделята вече на обяд. А замеската оттам започва вече. Също така в четвъртъка след обяд идват деверовците, зачукват кишкека. Това е характерна храна на сватбите, на кръщенетата се прави, на молитвите за децата. Като се спазва традицията булята на зетя да пази булката в този ден, да не хапне от кишкека. Ако е случайно бременна, трябва да се хапне от ръчичката на три пъти, но не се разрешава да яде кишкек, после да не им са хърливи децата. То това е, нали, така причта, която остана от нашите родители. Ние си ги изпълняваме тези неща още. Изпълнявате ги на сцена, но иначе в селото по време на годявки, на сватби, изпълнявате ли тези ритуали? Пред тогава се правеха, сега вече по-рядко. Сватбите, те сега нямат и бракове вече, нали, сватбите са по-рядко, но за времето всичко това аз съм участвала като зълва и съм го правила и беше много интересно. Вие сте живата памет на селото. Благодаря ви, че бяхте днес тук и внесохте колорит в програмата на Световния шампионат по фолклор. За кой път участвате? Какво ви води тук? Ами ние сме участвали много пъти на Слънчев бряг, на Обзор, на Китен, Царево, Велико Търново, на Хисаря, на вашите събори. Може би 15-16 пъти вече сме участвали. Бяхме наскоро и на Копривщица. В другите събори там, около Димитровградска община, които имаме. В Странско ние правим един жатварски събор, на който събираме също много гости. Какви са впечатленията ви от тук? С какво настроение си тръгвате? Доволни ли сте? Ами доволни сме, разбира се. Добри са ни впечатленията, иначе нямаше да идваме. И организацията е добра. И едно по-далечно място за нас, но пак при добро желание идваме. Много ви благодаря, че наистина го направихте. До нови срещи, живи и здрави!
и на вас ви пожелаваме много здраве и за това, че ни приемате, нали, да участваме. Сватбата в село Странско започва винаги в четвъртък. В четвъртък сутринта рано свекървата става, отива да си калеса най-близките хора, шетачите, кумове, бубалъци и най-вече зълвите. Зълвите са една голяма част от участието си в сватбения ритуал. Те месят замеските, те събират суфрити, те ходят да калесват и селото, вечерта на браснелата, в неделя посрещат гостите, поднасят кънеските, в понеделник се разнасят вече. Сега ние ще ви представим обичая замески в село Странско в четвъртък. Вечер, след обяд. Дур три са сета трепнали, дур три сета ленини, ленини, ленко принини. Дур три се хора заиграли, първо хоро момково, второ хоро момино, трето хоро булчинско. Момичета, дръжте здраво струнките в ръцете, ни ги плескайте, за да не се плескат после и младите. А, така да се чува хубаво. Дръжте здраво струнките. Пръстинчето е къде? Прекарайте през пръстенчето малко водичка, така както е безкрайна обръча на пръстена, така да е безкрайна обичта и на младите. Пуснете малко водичка и през свирката, дано децата, които се родят, и те да станат музиканти в това семейство. Момичета ни да позапеме, докато те замесят, да са по-спорни работата на момичетата. Раняла и мама гледала два сина дора, два близнака. Рани ги мама гледа ги. Да се изпутят, вода да капнат, хубави замески да станат, да са непосрамен пред кумове и бубалъци, пред сватите. Yeah.
занесете в тестото, сега в горната хизба е по-хладно, да може да втаса там. Сетне ще го раземте, ще го турте, втавите да се гъни, па тогава ще го опечете. А ние да попееме, да позаиграем едно хора, да се чуи в долната махла, че сватбата вече е започнала. Люльки бяйки, полюляйки, калинчолю, любе мою. Меси ми пресна пита. Ето това е заглавието на следващата песен в този епизод на Фолклорна трапеза. Припомням, че днес излъчваме само изпълнения, в чието заглавия, текстове или сюжет става дума за храната, храненето или дейностите, с които старите българи са изкарвали прехраната си. И така, сега ще слушаме Крум Русинов от Самоковското село Белчин. Песни и ритуали и ужанахме и замесихме хляб. Сега ми се струва логично да направим и един качамак. Чуйте песента «Ужени се коца» в Кацамуница. Bye.
Сега ще ви зарадваме и с песен, в която се споменава ябълката. В българският фолклор червената ябълка е символ на живота и е доказано, че ябълковите дървета датират от преди 5000 години. И в наши дни и на съвременната трапеза ябълката е една от най-популярните достъпни и вкусни храни. Освен заради прекрасния си вкус, тя е предпочитана и заради многобройните си здравословни качества. Следващите минути ще продължим с една от най-разпространените песни. Със сигурност всички сте я чували и знаете. Цонкеле чушка червена. Пее 7-годишната Стелиана от Нова Загора. Чушката лута пак
Продължаваме по днешната ни тема с песен за лозата. Лозарството е също сред традиционните поминъци на българите, затова ще отделим няколко минути и за него. Чуйте песента «Вила си лоза». Това издание на фолклорна трапеза бих ви препоръчала да чуете и следващата песен. Тя е автентична и е от района на Сапарева баня. И разбира се, отново е по темата ни днес. Следва Яна иде от лозето. Яна иде!
Велико Търново, градът на царете и славната българска история. Заповядайте в старопрестолния Търновград и станете част от Старопланински събор Балканфолк. Престижният фолклорен форум ще се проведе от 11 до 15 май 2023 година, едновременно с Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк и 8-та световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да издигнем мост между поколенията и нациите. Защото зад нас е памета на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Петнайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк очаква своите участници от всички краища на Стария континент. Шампионатът ще се проведе от 28 юни до 2 юли 2023 година в едни от най-красивите селища на Българското Черноморие – Несебър, Поморие, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте! Спечелете престижни отличия и телевизионна популярност. Станете последователи на Орфеевия завет за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Припомням, днес подборът на фолклорни изпълнения обхваща само тези, в чието заглавия, текстове или сюжет става дума за храната, храненето или дейностите, с които старите българи са изкарвали прехраната си. От тук до финала на днешната ни среща ще слушаме песни за билки и цветя. Сега следва песен за босилека, популярен още с наименованието царска билка. Босиликата е едно от най-полезните растения. Използва се и в медицината, и в кулинарията. И нещо любопитно. По време на Римската империя, поднесен стръг босилек е бил възприеман като знак за изразяване на любов. Санка братинка съдеши, ситен босилек сеяши, хем сеяши и пеяши, бюгер чест пътя вареши, станка дюльгер че думаши, дюльгер че ли първо любе, ти като ходиш горе и долу, горе и долу, крек по света, по След босилека сега следва калината. Калината е храст, използва се и кората на стъблата и клоните, събрани през ранна пролет. Кората има съдосвиващо и кръвосъсирващо действие, понижава кръвното налягане. Плодът засилва сърдечната дейност. Растите, растите!
много са билките, възпявани в народните ни песни. Сега следва да чуем песен за божура. В България живеят три вида от тази красива билка. Корените и семената се използват за отвари, а листата за запарка. Разпространени са из гори, храсталаци и по сухи, каменливи места. Ето какво казва народната песен за божура. Калина, Босилек, Божур. Към пъстрата никитка от лековити цветя и храсти следва да добавим перониката. Перониките са популярни с наименованието ириси. Те наброяват над 200 вида в Европа, Северна Африка, Азия, както и Северна Америка. Част от представителите на рода притежават множество лечебни свойства и се използват като билки. Нека да чуем сега и една песен за тях. Оди в горе, оди в долу, деги ти пено, перунико, аж ти ти кано, голубице. И по турско, и по влашко, гледат моми, гледат булки, и циганки, и черноки, и влаити, белолики, като пена нигде няма, деги ти пено, перунико, ай ти ти дано, голубице, перкиното, бяло лице, вятър гоне, е веяло, слънце гоне, е греяло, да бе божур, боднал бяго, да бе шеке, рапнал бяго, да бе пипер, топнал бяго. Днешното предаване ще завърши с песен за ружата. Използвана е за лечение от преди повече от 2500 години. Използва се и днес. Thank you.
След всичко, което видяхме и чухме днес, сега е време да се разделим, приятели. Непременно гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, защото тогава ще говорим за местни заговезни, но и ще излъчим срещата ни с майстора на кадаифа Добрин Трифонов. До среща след 7 дни!